терена минават, заминават, приятелството и добрите отношения остават. Eli kaikki mitä tapahtui kentällä, se jää kentälle. И този матч е една от възможностите наистина за добър контакт и добри отношения между два клуба, които развиват професионален футбол. Eli täällä ihan hyviä kontakteja Slavia ja Ilveksen välissä ja toivottavasti se toimi nyt jatkossa. Добре дошъл на треньора Ярко Вис. Tervetuloa Ярко Вис. Може да е изненадан, че той е много познато име в българския футбол, особено на хора с бели коси като моите. Eli täällä tunnetan sua tosi hyvin ja seurannut joskus sun uroksi. Kiitos. Има думата за обяснение какво очаква от този матч. Nyt on teidän vuoro, Jarkko, että mitä te odotatte huomisen pelissä? No joo, hei vaan kaikille. Ensin täytyy todeta, että on ollut pitkä päivä. Olemme lähteneet 4 aamulla. Isключително дълъг ден. В 4 сутринта са тръгнали в Финландия. Ja nyt on tärkeintä, että se ollaan saatu hyvin levättyä ja syötyä ja käydään tekemässä muutama jalkapallon harjoite kentällä. Ei ehkä mitään taktista, eli ei kannata jäädä katselemaan. Сега единственото нещо, което след като сме дошли в България, е да починим, да се нахраним и да проведем една пълноценна тренировка. Моля за извинение. Това е господин делегата на матча. Пан Михал, let me introduce you. Делегата на матча Михал Литкевич от Полша, известен бив съдия и президент на Полския футболен съюз. I think we have met before. Yeah. Thank you. Чеко я пан. Продължавам. Значи за тренировката да кажа още, тренировката няма да е много интересна, няма да има никакви тактически обяснения, така че няма смисъл да оставате да гледате. Olimme pettyneitä totta kai ensimmäisen ottelun tulokseen ja päästetty vieras maaliin. Veikkausliigan vauhti ja tempo ei ole niin kova kuin euroottelun ensimmäinen puoli tuntia oli, mutta sen jälkeen pelaajat pääsi enemmän rohkeammin peliin mukaan. Ярко и сам каза, че малко е разочарован от първата среща, тъй като отбора първо загуби, второ допусна гол, което ще им усложни самата работа тук, но коментира също така първите до 40-та минута, според него отбора е играл много добре. След това вече малко се разстроя играта им. Tuloksen vuoksi saatamme olla hieman altavastajia ja niihin se odotusarvo hieman tässä ottelussa parissa olikin, mutta ollaan hyvin luottavaisia omaan tekemiseen ja luulee, että ollaan löydetty hyvät lääkkeet tähän toiseen otteluun. Надява се, че са намерили лекарството за срещата, която ще се проведе утре и ще може да изненада домакина. Eli vaikka ollaan häviöllä, niin ei ole hävitty. Но въпреки, че загубиха, крайният резултат още не е загубен. Преди да премина към въпроси, да кажа на господин Вис, че преди час тренерът на Славия даде пресконференция и каза, че нищо не е решено, въпреки първия матч и резултата в него. Обяви Илвес за изключително труден и опасен съперник и не пожела да прогнозира края. На какво мнение е той? Или тун и ситен, оли астетел, зато ме загорчен каса, joka hän sanoi, että vaikka voitettiin ensimmäinen peli, kuitenkin se meidän pääsy tästä pelistä eteenpäin ei ole varma. Ja odotan, että se tulee tosi kova peli ja lopputulos hän ei ole antanut vielä, että kova peli. Ja Veikkausliigassa on ollut kova otteluohjelma, mutta nyt meillä on ollut viikonloppuaikaa huilata ja rauhassa valmistua, eli valmistautua otteluun, eli ei ole minkäänlaista väsymystä. Ja yksi pelaaja on muuttunut joukkueesta, Niklas Jokelainen, nuori hyökkäjä, on U19 EM-kisoissa, mutta muuten on sama ryhmä mukana.
Значи около състава няколко думи. Един от техните играчи, нападател, който е също така и национал на Финландия до 19 години, не е с отбора сега, но като цяло състава е същия, както предния мач. Да минем към въпроси. Кажем, ако си е по-задател. Заповядайте. Значи въпроси може да задавате. Да се представят от българска страна. Ели. Вчера видяхме една голяма изненада с български отбор. Възможно ли е вашите момчета да повторят подвига на Въдуци? Ели, така бе, реално, спортал каналата. И я хелен тюжимаш, он се урава на елен. Ели, елен, Левски София. Куйденки, ти поетоща Европа, ете пystyykö Ilves tehdä sama juttu huomenna? Se on sääli tietysti bulgarilaisen jalkapalloilu, että Levski tipahtaa ja iso, iso menetys Levskille, mutta totta kai se antaa meille sellaiselle underdogseille hieman lisää uskoa. Според Яркулис, това наистина е изненада. Той също казва, че е голям минус за българския футбол, като Левски отпаднал, но също се надява утре, ако не същия подвиг, то поне да излезе с чест от двобоя. Илвес. Илвес, да. Да, да. Въпрос ми продължавам, надо заповедя. Дежа Карликова телеграф. А може ли умората от днес не дълъг път, за да ви окаже влияние утре? И с какво слава да ви предскочеше в първия мач? Или тая е онлайн он телеграф, който е в каналата. Е само ето Бойш Пола, Терен, Куитенки Битка Пайва, Ваше мъж, Куитенки он Йоко Верран, я sitten voiko, voiko olla semmoinen vähän negatiivinen huomisen peli? Totta kai pitkä päivä voi vaikuttaa, mutta me koitetaan maksimoida hyöty tästä ajasta. Levätään hyvin ja syödään hyvin ja tällainen päivä ennen matkustaminen ei ole meille uutta. Me tehdään sitä Suomessa monta kertaa vuodessa, Rovaniemi, Mariehamn. Ja sitten mä uskon, että meille jäi semmoinen negatiivinen tunne siitä kuitenkin ihan hyvästä ottelusta, eli pelaajat haluaa oikeasti näyttää, että ne pärjää myös Euroopan kentällä. Znači, istina može da se da ima leka umora, no ako se kad se predviči u Finlandiji, rastojanita se što se, ako se patuva do Rovaniemi, se što tako dolgi, igrački se svikneli i samijat proces, samijat den režima je napravljen tako leko izmenjen, za da može se sad da se готови za utrešta sreща. Въпроси? Финландски журналисти нямат ли въпроси? Не. We have one. Окей. Сега са от сетен тогава. Есит ми. No, me... Ole hyvä. Значи, вестника Аамо Лехти от Тампере. Въпросът беше, значи, 1-0 първия матч, загуба. Как ще тръгне Илвес в самата среща от начало? Дали ще тръгне агресивно да атакува или ще чака удобния момент, за да вкара гол? Ме ei voida mennä jatkoon eka 15 минути aikana. Siihen me ei pystytä. Mutta me voidaan tippua periaatteessa joka 15 minuutin aikana. Eli me pitää olla hyvin kärsivällisiä, ottaa heidän hyökkäyspelissä tietyt aseet pois ja sitten sen jälkeen muokata peliä tarvittain mukaan. Значи, коментара беше, че ние не можем още от начало първите 15 минути да тръгнем в банк. Ще изчакаме и ще използваме нашите възможности максимално добре, които според треньора няма да са много. Други въпроси към треньора или да го освободи? Той е на тренировка. Да каже благодаря. Имат занимание да му благодаря. Ейо муйта, кюзи му ще е да не тела алка трени. Кито спалил веща. И престоявам в България да бъде добър, независимо от резултата. Той от Алас Наутите, теща. Matkasta ja sitten huomioon pelistä. Kiitos. Thank you very much. Thank you.